говорим обаче за отношенията между президента Румен Радев и между това правителство, които изглежда да се влошават все повече и повече. Ще има ли държавния глава според вас някаква тежест и по време на местния вод? Знаем, че по закон механизъм такъв няма, но се говори, че негови бивши министри могат да бъдат издигнати за кметове. Така е. По принцип, по този начин, вероятно, може да има някакво влияние, но по-скоро да видим, от една страна имаме вече евроатлантическо правителство, което беше легитимирано и с визитата на украинския президент Володимир Зеленски. Това се очерта като единия полюс. Голямото нещо, което ги събира тази полюс, е евроатлантизма. И виждате, че външната политика на страната прави един много така по-радикален евроатлантически курс от това, което правеше служебния кабинет през, нали, Румен Радев през него, тъй като беше назначен от него. В случая това е един полюс. Оформя се обаче и друг по-радикален полюс. Това е Възраждане, отчасти, но според мен не съвсем, БСП. И посредата остава един вакуум. Тоест, едната страна имаме проевропейско, пронатовско правителство, от другата страна имаме така една доста по-радикална, евроскептична, популистка формация, която обира част от гласовете на тези, които не са съгласни с правителството. В същото време има хора, които са съгласни отчасти с правителството, но не съвсем. И затова се образува в средата една възможност за нещо ново, което да се формира. За момента подобно нещо няма. И някъде по средата в момента се намира Румен Радев, който изразява така една по-умерена позиция. И това се вижда и в комуникацията, и в външната политика на служебните правителства, също действията им, но той е по-приемлив от гледна точка на Възраждане заради тяхната крайност и от друга страна заради евроатлантическото правителство също, което се приема по-крайно от някои българи. Т.е. средата има възможност за нещо ново, което да излезе, и там в момента стои единствено Румен Радев като нещо по средата. И той е на практика една от опозициите на това правителство, и то от самото начало, с всичко, което показа като жестове, като комуникация с тях, показва, че той не е съгласен с тях. И тази война, която като че ли започва между двете институции, въпреки тя да е съвсем така малка и по-скоро назряваща, нищо чудно в един момент да започне да се разширява. Да не забравяме, че Румен Радев водеше война с кабинета на Борисов по същия начин. Двете институции бяха в постоянна война. Включително, доколкото си спомням, той дори свали доверието си от правителството. Така че тепърва ще гледам и тук, особено покрай войната в Украйна, вероятно да се засилва и противопоставянето между двете институции.